Добър вечер с новините от Казанлък и региона. Конференция Европа на Балканите общо бъдеще се проведе в Казанлък. В нея участваха областния управител Ива Радева, управителят на областния информационен център Радка Тилева, кметът на община Казанлък Галина Стоянова и Веселина Димитрова, старши експерт стратегическо планиране в община Казанлък. Успешно реализирани и бъдещи европроекти в община Казанлък обсъдиха участниците в поредната конференция по проекта Европа на Балканите общо бъдеще, която се застоя в Националния прес-клуб на Българската телеграфна агенция в Казанлък. Проектът се изпълнява от БТА с подкрепата на Европейска комисия и надгражда вече съществуващия проект Европа в България общо бъдеще. В конференцията участваха областният управител Ива Радева, управителят на областния информационен център Радка Тилева, кметът на община Казанлък Галина Стоянова и Веселина Димитрова, старши експерт стратегическо планиране в община Казанлък. Стоянова представи един от най-мащабните проекти, по който работи общината, а именно Светът на траките. Проектът е финансиран по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. Той е за създаване на цялостен туристически продукт в региона на община Казанлък, с който да се представи културното наследство, оставено от траките. Общата стойност на проекта е 10 милиона и 800 хиляди лева, от които 100% европейско финансиране имаме за дейностите на стойност 6 милиона 207 хиляди лева. Националното съфинансиране е 1 милион и 95 хиляди. Финансовия инструмент е 2 милиона 743 хиляди. Министерството на културата участва с 285 хиляди лева и собствения ресурс на община Казанлък от 489 хиляди лева. Този проект приключи в края на миналата година без забавяне, с всички срокове по изпълнение на трите обекта, които са изключително трудни в него. Съпътстващата велоалея, която свързва тракийската гробница в Казанлък с всички тракийски гробници в долината. Консервация и реставрация на гробницата Оструша и изграждането на туристическия комплекс Светът на траките. Сред целите на проекта Европа на Балканите общо бъдеще са да бъде постигнато по-добро разбиране на ролята на кохезионната политика, включително на Балканите, повишаване на осведомеността за проекти, финансирани от Европейския съюз, чрез политиката на сближаване и насърчаване на открит диалог за резултатите от изпълнението й на местно ниво. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова представи програмата си за управление за мандат 2023-2027 в Кънчево. Приоритет ще бъдат ключови за селото места и сгради, изграждане на селския парк и превръщането му в пространство за малки и големи, нова визия на селото, реновиране на сградите на училището и детската градина, подмяна на цялото осветление. Въпросите на гражданите бяха свързани с междуселищния транспорт, реновиране на сградите в двете гробища и ремонт на читалището. Кметът отговори, че ще може да има промяна в разписанието на автобусите, когато пристигнат новите електробуси. По втория въпрос кметът обяви, че ще може да използва средства от бюджета на Кънчево да се погрижи за тях. По третия казус се разбра, че читалището вече е имало обсъждане в тази насока и ще се вземе решение да бъдат изразходвани средства от собствения бюджет. Днес се навършват 125 години от рождението на художника академик Дечко Узунов. В негова чест Националното училище по пластични изкуства и дизайн отбеляза деня с конкурс и празнична програма. В деня, в който се навършват 125 години от рождението на художника академик Дечко Узунов, Националното училище по пластични изкуства и дизайн, носещо името на великия творец, награди победителите от националния конкурс за детска рисунка "Наследници на Дечко Узунов". Събитието се провежда 17-ти пореден път в Казанлък и в него през тази година са участвали над 1000 млади творци. Темата за нашия конкурс беше полет. Вие виждате прекрасните рисунки, които децата нарисуваха. Вярвам, че това е полета на тяхното вдъхновение. За тази година, за следващата година темата е докосване. И много се надявам да ги зарадваме с новата тема и те също така вдъхновено да участват с радост в този конкурс, който е нашето послание към обичащите да рисуват. Към децата, които имат чисти души и искат да изобразяват своите мечти. Полето, което им даваме за изява, надявам се да им носи радост.
Младите таланти, които участват в няколко поредни издания на конкурса, стават все по-добри с всяка изминала година. С изненада и с радост забелязваме, че много често в рисунките, които селектираме, виждаме познати имена от предната година, от по-предната година, нали? Което говори за това, че те наистина сериозно се подготвят за конкурса, че те участват и надграждат своето участие. Те се учат и се развиват. И ние следим тяхното развитие с голям интерес. В Националното училище по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов работят и по много други творчески проекти, които целят да развият изкуството и заложбите на младите хора. Разпилените спомени на академик Дечко Узунов вече са част от фонда на художествената галерия в Казанлък. Повече за тях в следващия репортаж. Единственият своеобразен дневник на именития художник академик Дечко Узунов вече е част от фонда на художествената галерия в Казанлък. Той беше дарен на институцията от изкуствоведа професор Аксиния Джурова, която е човекът накарала твореца да го напише. Защо се случи това, че да го накарам да направи тези, аз ги наричам разпилени спомени, защото те в действителност са такива. А това не е в точен смисъл на думата дневник, тъй като той никога не е писал подобно нещо. И не искаше. Никак не искаше. Моят дневник са картините. Към добре, но ти толкова интересно разказваш. Остави някои от тези твои спомени написани, това остава след време. И 79-та година той постъпи в болницата. Последователно беше и в Банкя, след това беше в Париж, после беше в Виена. И вие сами ще видите, те са написани на различен по формат хартия, каквото е имало на нощното шкафче до себе си, на това е писал. И въпреки, че те са точно разпилени спомени, вътре има някои много интересни неща. Аз специално бих обърнала внимание на разказа за Бешков, как той възприема Бешков. Прословутата история на Бешков с атентата в църквата Света Неделя. И особено финала на неговите спомени е толкова провиденциален, че имам усещането, че той е писан за днешно време. Цялата тази напрегнатост, в която ние живееме, цялото това пресищане на човека от планетата Земя, на която живеем, пресищане от самия себе си. Даже скоро ми се струва, някъде чух нещо много интересно, че от всичките живи същества изглежда само Homo sapiens не е натоварен с това свойство на живите организми да оцеляват. Дори не мислим за това какво може да се случи. Повод за даряването е 125-та годишнина от рождението на великия художник. Записките на академик Дечко Узунов, написани малко преди кончината му, вече са издадени и в книга, която професор Джурова е озаглавила "Разпилени спомени", а книжното издание беше представено на среща-разговор в художествената галерия в Казанлък с доктор Пламен Петров, професор Аксения Джурова и дългогодишния изследовател на творчеството на художника Аделина Филева, директор на Софийската градска художествена галерия. И за финал изложба по случай 130 години от рождението на Мара Чорбаджийска представиха в Литературно-художествен музей Чудомир. А в програмата на Чудомирови празници 2024 също ще бъдат включени събития, посветени на съпругата на Димитър Чорбаджийски. Изложба по случай 130 години от рождението на Мара Нонова Чорбаджийска представят от Литературно-художествен музей Чудомир. Експозицията представя моменти от живота на жената, твореца, учителя и съпруга на Димитър Чорбаджийски през призмата на фотографски обектив. Една снимкова изложба от архива на музей Чудомир. Извадихме снимки, които илюстрират сполучливо живота на Мара Чорбаджийска. Подредени са по теми младежки години, студентски години, живот из България, живот заедно, портрети на Мара Чорбаджийска. И според мен това би представляло интерес за всеки ценител
на творчеството на Мара Чорбаджийска, защото начина да се запознаеш с този творец и с личните снимки и фотографии, които имаме в архива на музея, е нещо, което допринася за усещането, който можеш да получиш към този творец и за това да разбереш повече неговото творчество. В програмата на Чудомирови празници 2024 също ще бъдат включени събития, посветени на Мара Чорбаджийска. От няколко години с професор Марин Добрев работим върху едно издание, което се надяваме вече тази година, 24-та, да стане факт. Един албум с картини на Мара Чорбаджийска. Професора работи в нашите архивни фондове. Излязоха на лице много нови интересни факти, свързани с живота й. И един от дните, 26 март, втория ден от Чудомирови празници, ще бъде посветен на Мара Чорбаджийска. Очакваме тук професора в музей Чудомир с публична лекция за Мара Чорбаджийска, както и откриване на нейна изложба избрано. Мара Чорбаджийска притежава всички онези женски качества, които помагат за издигането на мъжа и неговия успех. Чудомир става писател точно заради нея. Талантът му можело и да остане скрит, ако не е била тази великолепна жена. Това бяха всички новини от днес. Приятна и спокойна вечер.